В сърцето на Родопа планина се разказва история за невинност, предателство и майчина клетва, която превърнала жива вода в извор на вечна скръб. Там, в едно селце, живеела Гергана, девойка с душа чиста като планински ручей. Но млад мъж, ослепен от завист, предал Гергана на враговете. Нейната чистота била осквернена, а животът й отнет. Когато майка й намерила дъщеря си безжизнена, сърцето й се разкъсало. Сълзите й паднали на земята, където била пролята невинна кръв, и оттам избликнал извор. Докато майката проклинала предателя, водата се изпълнила с тежестта на клетвата. Нека всеки, който отпие, да вкуси горчивината на предателството и да забрави най-скъпото си, както бе забравена и моята Гергана. От тогава изворът станал известен като извора на забравата. Хора, които пиели от него, изпитвали необяснима тъга, спомените им се замъглявали, а късметът им обръщал гръб. Всяка капка вода напомня за изгубената чистота и жестоката цена на предателството. Изворът продължава да тече, вечен пазител на една трагична история, за да напомня, че всяко предателство оставя дълбока диря.